На мен ми се струва, че сме готови да започнем. Всъщност ще ви чакам да седнете. Така идеално. Преди да продължим, искам да ви напомня още веднъж за Lightning толковете. Отново 5 минути за каквото пожелаете. Ето там имаме една презентация. Защо Java не е бавна? Когато ще се събере в 5 минути според мен. Нали, запишете се и говорете за каквото искате. Таблото е ето тук, нали, на тази врата. И ще има още няколко свободни слота. Така. Следващия ни лектор е Радо. Той ще ни говори за AngularJS или както той му вика AngularJS. Радо е известен с това, че говори толкова бързо, че понякога дори и той не си разбира. Сега ще му дам думата, Радо. Благодаря. Микрофона. Супер. Да, както Стефан каза, аз съм Радо и по принцип преди доста време някъде бях чел, че за да станеш по-добър човек трябва да се бори с страховете си. И един от най-големите страховете на хората е да говори пред публика. И заради това водя различни презентации. Не съм се преборил с този страх още, но все още го има. Друго нещо, което много се страхувам, е да говоря за себе си. Не обичам. Но този път реших малко да се боря за себе си, да говоря малко повече за себе си от обикновено. Както Стефан каза, много говоря, много бързо говоря, което за вас е много хубаво, защото само аз стоя между вас и обяда. Така че колкото по-бързо свърша, толкова по-добре за всички ни. Друго нещо, което е много така хубаво качество за мен, много ми си го харесвам, имам доста добра памет. В смисъл, имам доста добре помня. Например, помня, че 2010 година, за първ път, първата лекция, която водих ever пред хора, беше OpenFest 2010. През 2010 година говорих за JavaScript Event Driven Architecture, което беше странно, защото аз също съм backend девелопър. Почти не пиша JavaScript и почти не съм писал JavaScript на backend. Но толкова много говорих. Това бяха много различни времена тогава, си спомням. Тогава все още имаше тази борба, дали сайтовете трябва да са само с JavaScript или без JavaScript. Тези хубави времена, които обзето стана ясно, че в момента без JavaScript почти нищо не работи. Но това, което беше в този толк, всъщност беше нещо доста интересно. В този толк говорих как JavaScript приложенията започват вече да изглеждат като истински приложения, а не като една машиница код тук и там. Започват вече да имат структура, започват да се отделят компоненти, behavior, датата и интеракцията между тях започва да се случва. И това нещо започваше да се случва с JavaScript ивенти. Така, друго нещо, което помня е пак на OpenFest. Явно първата година са ме харесали, заради това ме поканиха втора година. След това не ме каниха, не знам защо. Но може да оправим тази грешка тази година. Тогава говорих за Backbone.js. В смисъл, тогава, когато... Даже има и снимков материал. Тогава, когато говорех за Backbone.js, всъщност това тогава не го осъзнавах. Бях твърде млад. Сега още съм млад, надявам се. Но тогава бях по-млад. И тогава Backbone.js също се беше оказал някакво надграждане на това, което говорих тогава. Защото Backbone в себе си по това време съчетаваше това, което аз исках да има. В Java да може много лесно да се правят single page приложения, да започнат вече JavaScript да има малко по-добра структура, малко по-добри неща. Нали, някои неща не са променили от тогава, този слайд този си стои. Нали? Но за нещастие има и други неща, които не се сменят. Тогава един от слайдовете им бяха недостатъците на Backbone. И тогава моята теория беше, че това е едно от нещата, които може да изяде главата на Backbone. И нека малко си припомним, защото предполагам половината не сте били там, даже и повечето. Всъщност мисля, че има само 7 човека от там. Не, 8, извинявам. Сори, Стефан, забравихте. Да. Всъщност не знаеш. Аз не знам, че ти от те знаеш. Така, първият проблем на Backbone, който все още го има, нали, тези неща не са оправени, е Application Lifecycle. Това, което Backbone му липсва, е нещо, което да ви контролира целият лайфсайкъл на приложението. Backbone, това е част от идеологията на Backbone. Това надали някога се промени, е, че идеята на Backbone е вие правите каквото си искате. Ние ви даваме само някаква много basic структура. И проблемът е, че over and over again ви трябва да правите един и същи boilerplate код,
за да си менажирате кога ще ми се пусне приложението, кога ще ми захапе рутера, какво се случва при грешки и такъв тип неща. Друг проблем, който е на Backbone, е, че той е Backbone. Той няма абсолютно нищо около него. Той нямаше абсолютно никакви конвенции. И това е готино в началото, докато все още търси себе си, но в повечето приложения, които съм работил по Backbone, всеки тръгва по различен път и един Backbone девелопър от един проект, като отиде в друг, се опитва да наложи това, което е правил в предишния проект и удря стена и започва да става една мешаница. Друг проблем на Backbone е плагин и модул системата. Backbone казва да, extendable, но как изтендваме? Променяме core обектите, monkey пачваме и в един момент наистина не знаем какво започва да се случва. Друг проблем, тук даже участвах в pull request-ите, които бяха в Backbone да сложи някаква архитектура за Template Engine. Това беше много тежка дискусия, ако мога да я нарека дискусия, която обзето реши, че няма да има такова нещо. Което автоматично прави следващия проблем. По-големите приложения започват да се цепят на малки части. И вие имате нужда, примерно, да хранвате subview-та. Това в Backbone е огромен проблем, защото той въобще няма концепцията за такова нещо. Друг проблем, който с времето идва, рутинга в Backbone. Да, има рутинг, но той е доста примитивен и повечето време вие копирате някакви кодове тук и там, няма някакво по-добро решение. Има библиотеки, които се опитват да го решат, но това са библиотеки. Това не е пак част от Backbone. Друг проблем в Backbone е стабилитето. Това беше също един от плюсовете преди години, когато говорих за това нещо. Но с времето Backbone нямаше абсолютно никакви тулове, които ви помагат да тествате вюта. Да, моделите могат да се тестват лесно, защото това са просто JavaScript обекти, хвърляте някакви неща и се случват други неща. Но как се тества рута? Да знам. Как се тествате вюта? Никакъв начин. Как се тества? То няма друго. Добре. Така, и в момента нали, сме в този период, в който имаме нужда от нещо по-добро. И реално в момента имаме две решения. Като цяло има много повече, но има две. Ember и Angular. Така, аз, както може би се сетихте, ще говоря за Ember. Не, чакай, тук ще говоря за Angular. Да, тук говоря за Angular, съжалявам, това е добре. Но, тук ще говоря за Angular, защото, честно казано, според мене, Angular решава абсолютно всичките проблеми на Backbone и по начина, по който ги решава, също става много хубав план за презентация на AngularJS. Така, нека започнем всъщност какво представлява Angular. В смисъл, както казах, обичах историята и да разбирам нещата горе-долу откъде идват, за да мога да си правя някакви асоциации за бъдеще. AngularJS е създаден от някакви инженери от Google, които общо взето в една събота и неделя нещо им е писнало да пишат това, което там ползвали, което е с Google Web Toolkit, да конвертират Java в JavaScript и са решили, че трябва да има нещо по-хубаво. Направили са Angular за 2-3 дни, пуснали и след това си направили проект, който са го работили месеци за няколко седмици. Типичната история за някакъв такъв фреймворк. Но зад Angular всъщност стои голяма част Google. Така че Angular има доста добър corporate background, това, което в Backbone малко му липсваше. И Google няма да го оставят да умре. Или ако го оставят, че има open source контрибутори, които няма да го оставят. Сега, нека минем малко точки за Angular. Нека видим какво всъщност представлява. Така, значи, Application Lifecycle. Сега, при Backbone вие правите каквото си искате. Там буквално няма Application Lifecycle. Вие решавате кога тръгвате, кога правите и кога заминавате. В Angular имате структура за това нещо. Може да я променяте, но като начало какво се случва? Хващате root application модула, той заредва абсолютно всички модулни депенденсита, малко по-късно ще обясня точно какви са модулите. Всеки от тези модули минава през своята конфигурационна фаза. Това е място, където вие може да си издъмпите цялата конфигурация. След това нещо минава между рутери, които се занимават да инстансират контролери, вюта и вече да се занимават с бизнес логиката в вашето приложение. Общо взето това, ако забравите, че е JavaScript, би изглеждало като един доста хубав backend фреймворк. И това е доста приятно. Сега, това, което е другото нещо, което беше проблем в Backbone, са конвенциите. Значи, ако погледнем типикал Backbone директорна структура, какво ни дава Backbone? Дава ни колекции, модели, вюта, има рутер, но то е един.
И имаме това цялото нещо. Тия трите неща обаче, можете ли само, ако си представите, че всяка от тези конвенции е дума от вашия речник. Backbone ви дава 3 думи във вашия речник. Вашето приложение е много трудно, може да бъде представено само с 3 думи. Имате нужда от малко по-богат речник. Примерно, както Стефан каза, намекна всъщност, Ruby има до някъде този проблем, защото те пак имат малък проблем с думите в речника, които са дадени. И как решава Backbone този проблем? Backbone има доста по-богат речник. Backbone дефинира думи като модул, конфигурация, контролери, директиви, филтри, сервиси, които са разделени на подтипове, в зависимост от вашите нужди. Имате темплети, тези темплети имат паршели, които са подтемплети. Всеки едно от тези неща ще го мина малко по-късно. Но Angular ви дава един доста по-богат речник, с който вие да описвате вашето приложение и да го правите доста по-модулярно. И голяма част от тези неща може да бъдат сложени в едно Backbone приложение, но е доста трудно. Вие сам трябва да си дефинирате какво е директива, какво е филтър. Много често обикновено хората разменят тия неща. Между два проекта имат различна терминология. Така, сега стигаме до нещо, което вече всъщност е един от силните неща на Backbone, на Angular. Плагин и модул системата. Реално цялата Backbone система, цялата Angular система е направена да бъде модулярна. Тя е направена да може да се разглобите и изглобите отново, което помага за тестването в по-късен момент. Така, това представлява един Angular модул. Този модул може да бъде модул, който вие инклюдвате във вашето приложение, или може да е самото ваше приложение. Дефинира се с Angular думата модул и в случая модула се казва демо. Така, след това този масив, който беше празен, трябва да е празен, не знам, защо не го направиха да може да нямаш, но това е масива с модулите, на които вашия модул депендва. Защото Angular си прави dependency граф на модулите. Тези модули, в случая, двата модула, на които депендва демото, са ng-resource, което е модела в кавички на Angular, и simple format, което е някакъв външен плагин, написан от third-party developer. Тук може да си изброите абсолютно всички модули, може тези модули да са писани от вас и може да си разцепите приложението на основните му части. Така, сега, контролерите. Значи в Angular как се дефинират контролери и различните думи. Различните думи са просто във вашия ап, вие имате методи, които са със съответната дума от речника. В случая имаме контролер. Този контролер се казва демоконтролер. Конвенцията в Backbone в Angular е контролерите се казват CTRL. Не знам, защо не се казват контролер, странно, но след това има едни магически параметри. Забележете как тази функция поема в случая два аргумента. Тези два аргумента е голямата магия на Angular. В смисъл, това е нещо, което отличава Angular според мен от абсолютно всичко, което напоследък е излизало в JavaScript света и което да обяснява защо Angular също се написано от хора, които са писали Java. Така, аргументите на тези функция се инжектват динамично. Angular, спрямо имената на тези аргументи, разбира кои обекти да бъдат подадени там. А това, което вашия контролер е в случая, то е просто една функция. Тази функция има два аргумента. Първият аргумент в случая е scope. Scope е магически Angular аргумент, значи ако започва с долу, идва от Angular, ако не започва с долу, идва от някъде другаде. Това е другата конвенция, която Angular казва. Този аргумент scope, това всъщност е вашето view. Каквото налепите в този scope, това нещо имате достъп до него в view-то. И по този начин, представете си как трябва да напишете теста за този контролер. Вие просто викате функцията с два аргумента. Няма значение какви са. В JavaScript нямаме type checking, което значи, че може да сложим каквото си поискаме. И след това просто проверяваме дали в скопа има атрибут калкулатор. Така, другият аргумент калкулатор. Това нещо надали идва от Angular. В смисъл, предполагам, никой няма да сложи във фреймворка си модул калкулатор. Това общо взето е нещо, което дефинираме ние и с което работим ние. Така, и вече по този начин го подаваме на view-то. В смисъл, казваме на view-то, имаш един нов калкулатор с начална стойност 0. И Angular по магически начин това нещо го предава на view-то. Така, как се дефинира модел в Angular? Както казахме, има нещо наречено сервис. Сервисът, това е модел във вашето приложение. Значи,
Тук може би можеше да измет малко по-хубаво име, защото повечето хора, като чуят сервис, си представят това е HTTP сервис, някакъв сървър, на който правя Ajax request или не дай си Боже SOAP и други гадости. Но цялото нещо тук е, че сервис всъщност е обект във вашето приложение. Сервис може да е една нормална функция, една функция, която смята 1+1. В случая ние имаме един сервис, който се казва продукт. Този продукт депендва на един обект от Angular, който се казва resource. Resource е REST конектора на Angular. Тоест, вашия продукт всъщност е този endpoint, който се казва API, Product ID и ID-то, атрибута на който подете, ID-то, което се праща. Нали, това е много прост начин, с който това е отговора на Angular за Backbone модел. Това е нещо, с което си говорите с вашето приложение по HTTP. И сега, нека също се върнем малко на контролера, защото мисля, че тук изкарах малко по-бързо, отколкото трябваше. Както спомням, говоря бързо. Така, сега, значи към контролера трябва да има някакво действие. Как вюто и контролера комуникират? Защото все пак, нали, като натиснем някой бутон, трябва нещо в контролера да се активира. И Angular са го направили последния начин. В скопа закачаме функции. Примерно функцията sayHi. Функцията sayHi закачаме към скопа и когато, примерно, в вюто някой натисне бутон, се казва sayHi. sayHi е нещо много просто. В смисъл, казваме Windows Alert. Windows Alert, предполагам всички сме ползвали, за дебъг в IE, най-вече. И Windows Alert ни показва един поп-ъп. Добре. Значи, тук, жалко, че никой от вас нямаш как да пусна предишната им презентация, първата ми за Event Driven Architecture, но там точно показвах същия пример. Където имаме Windows Alert. Добре. Значи, какво стане, ако някой ден някой ни каже, не искам да е alert, искам да е едно красиво прозорче, да мога да си го стайлна, да е в UI на application, да има различни глупости. Не става. Трябва да вляза във всяка функция, където имам Windows Alert и това нещо да го сменя. И тогава това, което направих е, че аз си изкарах това нещо. Сега, това, което е решението на Backbone, на Angular за цялото нещо е, че той има един window, скрита променлива, която се инжектва. Идеята е в контролера си вие абсолютно никога да не викате нещо извън Angular. Angular трябва да има абсолютен пълен контрол на това, което е във функцията. Което е много хубаво, защото вие реално знаете, като погледнете един код, знаете абсолютно всяко нещо от тук къде идва. Така, сега, нека също се върнем пак на предишния пример, малко се завъртим. Тук, това е много хубаво. Малко скипнахме. Така, това е доста хубаво нещо. Обаче, какво става, когато Angular отгатва по името на аргумента? Обаче, как го прави Angular? Какво стане аз като си минимализирам кода? И това нещо, като си минимализирам кода като един добър девелопър, това нещо стане А. Не, също ще стане Б, защото това има почва дума с това име. Ще стане Б. И Angular в един момент се щупи, защото няма да може да се намира депенденситата. Затова Angular има и втори синтаксис за инжектване на неща, който е по този начин. Когато правите сервис, клас или каквото и да е, давате масив, на който последният аргумент е функцията, която ще бъде този сервис, а предишните аргументи са стрингове, които са имената на депенденситата. Ето го ресурс, който се подава на цялото нещо. Сега, това е другия начин, по който мога да го напишете, който е, когато имате някакъв доста по-сложен сервис, използвате повече JavaScript магия, в който си правите функция, която приема този аргумент и едно нейно property се казва inject, който има масив с resource. Вътрешно AngularJS си ги обръща тези неща и създава целият dependency граф за вас. Така, но всъщност как работи цялото това нещо? Как е тази магия с инжекторите? В смисъл, това е основният кор на Angular. Така, значи това нещо работи последния начин. Имаме нещо, което се казва инжектор. И на този инжектор му се вика един метод get, в който му подаваме като стринг това, което ни трябва. Този инжектор проверява този параметър какво е. Дали е value, дали е сервис, дали е фактор или дали е провайдер. Какво е value? Value е просто променлива. Примерно, person с име Радо. Дефинира се със стойността value, показва се и виждаме, че това е Радо.
И как работи това нещо? Имаме си контролер, инжектваме си пърсена, имаме си пак Windows, както преди, и просто казваме person name hi. По този начин вие от едно място, като смените пърсена, може да смените навсякъде. Use case е current user. Как работи това нещо? Angular инжектора казват get person и то му връща пърсена. Каквото има в пърсен, това го има. Втория начин се казва factory. Factory е малко по-сложен. Factory, това е една функция, която връща обект. Тази функция се екзекютва един път. Нали, дефинира с ключовата дума factory. То не е ключова дума, но няма че. Имаме примерно dependency, което в случая е window. И тук създаваме една closure променлива name, която примерно е string. И това нещо връща едно обектче с метод за сетване на името, с метод за взимане на името и с една функция hi, която казва, че този човек е казал съответното нещо. Така, в контролера какво става? Правим си scope, взимаме си person, създаваме му име, връщаме цялото това нещо. Как работи? Това е начинът, по който работи. Имаме инжектора. Инжектора проверява във вътрешния си кеш има ли такова фактори. Ако има, всъщност аз тук съм го написал грешно, а при true връща пърсъна, при false вика един път фактор, записва го в кеша и при следващи викания свръща абсолютно същото нещо. Така че знаете, че едно нещо се вика на едно място. Второто нещо е сервис. Сервис е малко по-особена порода. Сервис, това което е, че сервис се вика с new. Сервис е направено създаване на JavaScript обекти. Тук разликата е, че ние просто казваме this name, this get name, this hi, say и така нататък. В контролера няма абсолютно никаква промяна. Това нещо ни позволява да пренаписваме кода си, дали е сервис, дали е фактор. Как работи вътрешно? Това нещо работи последния начин, пак се обърка тук. Смятай. Да. Така. Какво става тук? Тук правим пак инжектор, той проверява в кеша. Този път разликата е, че викаме new service, а не викаме просто сервиса. И обзето разликата между сервис и фактори е много блъри. В смисъл, може да си правите сервиси и факторите като цяло. Обзето тук е вече на personal choice. Другото нещо, което също е много интересно, се казва provider. Това е нещо, което също до сега не съм виждал някъде другаде. Provider е пак по същия начин. Дефинираме си person, в dis записваме името. Само че тук има една магическа функция, която се казва $get. В смисъл $get. Това е системна backbone функция. Ако видите нещо с долар, значи идва от backbone, ако не е чист долар, който е jQuery. Това, което е this_get, казваме, че тази функция се вика един път и тази функция ни връща абсолютно същото нещо, което прави факторите. За какво се използват провайдерите? Идеята на провайдерите е, че те са създадени за конфигурация. Когато, както ви казах, вашите модули минават през стейт на конфигурация. Това е част от лайфсайкъла. Когато кажем appconfig, казваме, че по време на конфигурация се вика тази функция. Получаваме нещо, което се казва person provider, който Backbone го създава автоматично за нас и казваме, че този провайдер има името Rado. Значи, представете си, примерно имате Facebook API и искате да направите Backbone модул за Facebook API и какво става тогава? Тогава просто имате пак Facebook провайдер, на който си казвате този гаден API key, който е и след това вашия application може да работи с него. Във вашия контролер просто казвате person say hi. Името вече е конфигурирано в config стадия. Как работи това нещо? Това работи последния начин. Когато кажем injector get person provider, пак имаме проблема с true и false, но обратно са, пак се вика подобен начин като при сервиса. Казваме, има ли го това нещо в кеша? Има го. Добре, връщай го. Ако няма в кеша, извикай го с думичката new. Заради това пишем this. Това е когато искаме това нещо provider. Когато искаме person, то първо казва, трябва ми person provider. Вика предишния блок, в смисъл пак проверява има ли го в кеша, нямаме ли го в кеша и го създава, ако го нямаме. След това пак пита, има ли person в кеша? Няма. Тогава вика person provider $get. Това е тази магическа get функция, която викахме.
Така, и обзето това е леко dependency management. Изглежда много странен, но обзето с 15-20 минути работа, 5-6 пъти удар в главата в бюрото, започвате да разбирате на къде отиват нещата. Сега, другото нещо, което всъщност за много хора е най-силната страна на Angular, са template engine. Защото Angular всъщност няма template engine, самия HTML е template engine на Angular. Когато се добавите във вашето приложение ng-app, това нещо прави вашето приложение да бъде AngularJS приложение. И това нещо използва едни магически думи. Примерно използва тези custom атрибути ng-model value. Това нещо присвоява на някаква магическа променлива value стойността на инпута. И след това тази променлива се дисплейва в пето. Така, това нещо всъщност го имам на демо. Така, къде? Секунда. А, не ме. То това тук се появи. Така, демо едно. Значи, това е абсолютно същия код, който беше на дъската. Готиното е, че като направи така, това нещо се дисплейва долу. Както забелязахте, аз не съм писал никакви event handler, не съм правил абсолютно никаква логика. Другото готино е, че това нещо ви ескепва HTML. Примерно аз мога да напиша Пловдив, мога да го напиша и така. И това нещо няма ми щупи HTML-а. Мисля, това нещо автоматично ви го ескейпва от лоши символи. И това нещо автоматично е сейф, така че мога да сложите каквото си искате вътре. И това нещо е live binding, в смисъл, наистина мога да правите каквото си искате. И това е една от големите сили на Angular. Той има тъй наречения two-way binding. Когато не се променя в модела, това нещо автоматично се рефлектва навсякъде, където този модел се ползва. Това нещо се използват ни големи хакери в JavaScript. За да се постигне сега. Да си върнем мишката към слайдовете. Така, обаче ви е ясно, че не може целият си код да го напишете в Vue-то. Също да можете, но никой няма да ви обича след това. Така. За това Angular добавя контролерите. Как се добавят контролерите? Казваме си името на нашия модул Demo. Викаме си контролер, който се казва Demo контролер. Ето го с този custom Angular атрибут. Тези неща се наричат, директиви. И те са обзето къстъм тагове, които и вие може да си дефинирате. Няма нищо магическо и специално в тях. Казвате си, имам контролер. Този контролер, когато има две функции, които той подава, increase и decrease, които се викат при клик. Ето ги. Имаме и value, което е пак същото. И това нещо, ето го кода на този контролер. Доста вече трябва да ви е познат, само преди 7 пъти го показах за 3 секунди. Това нещо, присвояваме стойност на value, имаме функция increase, имаме функция decrease. Обзето тия функции, които ги дъмпваме в тази кофа scope, излизат в Vue-то и вие може да си ги ползвате. Така, и това нещо го имаме на демо. Така, на Chrome, второто демо. Обзето не е нещо специално, но цъкате, променяте модела вътре в контролера и той се променя вътре в Vue-то. Както забелязахте, не трябваше да напиша абсолютно никакъв код, който да ги свързва тези неща. Те автоматично си работеха. Което е готиното. Така, само пак да минем тук. Така, готиното при Angular е, че може да използвате два контролера за тези неща. Няма ограничение колко контролера може да сложите страница, обзето колкото рам има потребителя ви. Толкова може да набутате. Като цяло, ето това е пример с два контролера. Имаме как се прави това нещо. Създаваме си едно value, което е калкулатор с само една стойност value. Първия контролер има си increase-decrease, които ги сетва на value-то. Ето го калкулатора се подава, това е сетването на стойностите. И след това имаме дисплей контролер, в който просто асайнваме калкулатора в това view. И то се показва. Това е обзето абсолютно същото демо. Пак плюс-минуса работят. Така, само набързо да минем и събвютата. Събвютата са и тия магически неща. Те обзето ги правят с те наречените неща, които се наказват, както ви каза,
с тези магически тагове, които реално вие може да си дефинирате, но по този начин Angular работи с събвютата. Събвютата наистина са в дома. И ние реално използвахме няколко. Използвахме ng Controller, използвахме ng Model. Единият кул такъв се казва ng Repeat. Това нещо ви прави един цикъл и ви апдейтва този лист. При това view може да създадем нови задачи. Ето го контролера. Този контролер е обзето стандартното ни to-do приложение, което го имат абсолютно всички. Това, което правим е, че имаме масив за нови задачи, имаме една празна нова задача и функция създаване на тези нови задачи. И това нещо, когато го пуснем, Хома пусна ли са там? Да. Нали, общо взето получаваме и този код. В смисъл, Angular автоматично може да създаде този to-do list. Ние няма нужда въобще да го връзваме. Сега го създадох новото, ама добави го, изтри го. Angular общо взето самичък се грижи за тия неща. Сега... така. Тук бях стигнал слайдовете. Така, другото нещо... Да, само една секунда. Аре. Окей. Така. Аре. Така, значи другото забавно нещо са филтрите. Ей, тази дивотия. Забележете как е написано, доста странен синтаксис. Това нещо казва, че задачите трябва да бъдат филтрирани по полето Search. Това нещо което е дефинирано горе в Search бара. И когато го покажем на демо номер 5, имаме следното. Примерно пишем и когато напишем тук D, автоматично ни ги филтрира, без абсолютно никакъв сервер сайт, без абсолютно никакъв клиент код, филтрира тези листове. Така. И сега слайдовете. И обзето това беше за събвютата. Рутинга, той също е доста бърз. Добавят си една пак такава директива. Имате един доста хубав рутер, където пак в конфиг фазата дефинирате си име на рутера, казвате си кой темплейт да ви се покаже, това ви се зарежда динамично, може да го смените, кой контролер да се пусне на този URL. Това Resolve е много интересно, това, което прави е, че прави Ajax request, зарежда ви данни и чака тези данни да бъдат заредени преди да ви покаже вюто. За да нямате такива подскачания в client-side приложението, където имате един път форма, която е празна, значи тази форма се пълни. Това е решението. И обзет това е за рутера. Тестабил, че го скипна, защото малко прекалихме с времето. Нали? Така, кода за демотата го има на този адрес, вече може да си го погледнете. В принцип, Angular, както забелязахте, има твърде много, толкова, че не ми стигна цялото време за тази презентация, колкото и бързо да говоря. Нали, Angular си има своите проблеми, които са много магия. Имаме доста логика в HTML, както забелязахте. Има някакви перформанс проблеми, които ще се решат в следващите месеци. Не са много големи, но ако работи с повече от 2000, 3000, 4000 обекта на страница, малко затлачва. Но може да се проработи. Така, леко трудно се учи и все още няма много добри практики. Най-доброто място, където да видите е AngularJS.com. Така и аз свърших. Така, благодаря. И това беше. Няма време за въпрос, сигурно. Сериозно ли? Първо, здравей, бих искал да те попитам, ти си занимавал с Backbone преди това, но с самото излизане на Angular, откъде започна да го учиш? Интересно ми е каква книга би препоръчал на човек, който до сега не се е занимавал с Angular. Значи за Angular, първото нещо, което е най-хубавото място да започне е туториала на основния им сайт. Той минава през абсолютно всичките демота и общо след него вече имате някаква представа. След това
просто в Google напишете GitHub OpenBook Angular. И има няколко open source книги по въпроса, която и да хванете, те общо взето занимават по един и същи начин с всичките тези неща. И вече останало са вече различни блокпостове. И Stack Overflow. Окей, мерси. Аз може да я вметна нещо. Да. Има една нова книга на O'Reilly за Angular. Аз там съм учил. Други въпроси? Здрасти, Радо. Въпрос. Как се зарежда данните от сървъра все пак? Някаква схема трябва ли да спазваш като в Backbone да бъде REST или... Не. Значи, И идеята... как се реализират данните? Значи Angular не се интересува от тези неща и това долар ресурс, което показах, очаква сървърът ти да върне JSON и този JSON го обръща в JavaScript и го дава на кода ти да се оправя с него. Има някакви готови приложения, ти даже можеш да използваш Backbone модел в Angular приложение, което е някакъв интересен патърн. Но основно Angular не те задължава да влизаш в абсолютно никаква структура. Ако имаш хубаво REST API, с този ресурс може да работиш перфектно. Аз обзет съм добавил само 2 метода с него и нямам проблеми, особено с релско приложение. Има време за още един въпрос. Аз само да кажа, тъй като предполагам доста хора ще се ентусиазират след тази прекрасна лекция да учат AngularJS, много бързо и ефективно минете към директивите. Те въобще не са за подценяване и директивите е начин, с който може наистина да работите с HTML. Това е правилният начин. Не ги бухайте нещата в контролерите, тъй като малко са засегнат тази тема. Да, то имах повече, ама шанс. Между другото, ако имате въпрос след лекцията, пак ще съм много хубаво. Някой друг иска да пита нещо все пак. Аз искам. Извинявай, прекъснахте ръкопляска. Да, благодаря. Въпрос от Джуви. На теб колко време ти отне приблизително да станеш флуент в Angular? Около 4 дни. След работа. В смисъл, един уикенд и вторник. В смисъл, нали, флуент имам предвид да знам какво се случва, като гръмне да не си блъскам главата, защото вече има главоболи от събота и неделя. И обзето за 4 дни това нещо го научих. В смисъл, значи Angular има една много интересна скала на учене. Като почнеш да учиш е така. В един момент става е така, после пак става така и така се върви, докато само нагоре, но има едни такива моменти, когато удариш някоя стена. Но като цяло много бързо се започва. Нали, в началото, рефактуреното след това е леко по-трудно, защото нали, почваш първо много код в вютата, после тия неща отиват в контролера, после намираш директиви и филтри, изместваш ги там и общо взето нали, приложението еволюира с твоите знания. Нали, това е един от минусите, още Angular няма тези best practices, които още на самото начало ти казват правиш това. Но е интересен процес. Добре, да благодарим на Радо. И преди да избягате, искам да припомня 3 неща. Първо, имаме кутия за дарение, тя изглежда ето така. Усмихва ви се, понеже е много щастлива от това, че си оставите портфейла вътре. Ако искате да оставите някакви пари вътре, няма проблеми. Ако забравите, ще се опитам да ви напомним. Второ, има свободни слотове за Lightning толкова. Пак казвам, ето там си има маркер, за каквото искате да говорите, запишете се. И трето, има храна. Обяда е най-важното нещо за най-накрая. Обяда е от нас, смисъл вие няма плащате нищо, кетеринга ние сме го организирали, има ни сандвичи от тости отвън, просто идете, вземете си, има color coding, ако сте вегетарианци, вашите сандвичи са на лилавия меч, под меч разбираме и това нещо, нали? Да не си помислите нещо. Има и други, има легенда, която е на най-голямата маса, може да видите кой с какво е. Продължаваме в един